Здравейте, приятели! Днеска малко ще ме разходя. Имам точно 20 минути, докато ми дойде автобуса. Ще заведа в Хасково, град Хасково и малко да се разходим, докато дойде автобуса. Тук натрупал е доста сняг, честит първи сняг на всички. И да ви напомня, приятели, че като ставам сутринта, винаги преди да излезна за автобуса и за разходката, правя или 500 лицепори, или 600. И очаквайте една хубава тренировка утре или днес. За малко да се разходим, докато имаме време. Сега ще отидем до магазина. Както ви казах, един-два пъти седмично използвам един-два пъти седмично по или напред, или купия всеки ден. Обичам повечето пъти от месо да си катакомба за един-два пъти, задължително пия протеин. И така, приятели, взех си вкус на протеинов прах със сода и банан. И вода. Изпихме от водата малко, сложихме протеина и сега ще го разносам. Стана хубав протеин. Ще си купя автобуса. И това ще отмени, защото не съм в училище.